Здравейте, от Vbox 7, YouTube и някъде другаде. Аз съм Wasabi и това е първи епизод на Minecraft, в който ще почне ново оцеляване. Само че ще бъде на Game Mode Hardcore и ще имам един живот, както всички знаете. И когато умра, тогава ще спрат епизодите. Така да го кръстя. Омага е. Hardcore Survival. Да. И нека да генерираме света. И много ви благодаря за гледанията на профила и на първото ми клипче на FIFA. Просто 100 и няколко гледания имах на клипчето, а на профила се съдържат около 30-40, за което много ви благодаря. И така да започваме. Ако искате тех черпака, казва се Faithful, изтеглете си го. Добре, тая кравата къде отиде, бе? Ето, ще я убиеме. Иде бяга, бе? Иде бяга? Омага, тъпата мишка. Иде бяга, бе? Добре, взехме. Ще събера около 20 дърво и ще търся място за къща. Добре, 17, още едно дърво е това, че е по-малко. Добре, сега ще убия и тези крави тук деца. Тая беше по-щедра. Тая също беше готина. Малко сидс тук да взема. Добре, убиваме тая крава и вече наистина си търся място за пренощуване. Добре. Добре, значи спавнаме в някаква гора. Ще направя на фаст, защото да не ми лаги много. И това. Ще направя нормално. Добре, просто нямам представа къде ще ми е къщата.
Охо, това е интересно. Сега много съм лош и така ще направя. И се сплюка там долу. Добре, ще направя просто и така. Добре, сега спра кирка. Лопата. Брадва. И един меч. Сега ще отида да взема ония колма, трябва да съм много внимателен. И летящо дърво, for the win. Добре. Ето така ще направя. Сам супер много ще внимавам, защото да умра в първия епизод. Това изобщо няма да го качвам дори. Добре, дано да не падна. Добре, има доста кол тук. Ще го взема, защото ще ми потрябва. Добре, това по ще го вземам, сега трябва да си правя къща някъде. Добре, тук някъде ще направя. Не, то пък пясъка е... Между другото... Сега ще направя така, защото много скоро ще умра. Сега тук в някаква дупка, като пълния идиот. Добре, това ще ме нададе. Готово тя после ще си ги... Така.
Добре, ще направя тук къщата до равината. Е, тук на широкото ще направя на дупка, после ще мисля за другите неща. Добре, нямам представа колко време е станал клипа, но ще е доста, само да оформя къщата и ще го спирам епизода. Извинявам се, ако е тъмно, просто не знам как да го правя. Дано да не стане така. Добре, за сега само толкова ще сложа. Толкова ще разширя и аз пък ще сложа. И ще играя на такова. То пък съм на хардкор. Какво говоря, бе? Да не се спамват изради доста. Добре. Тук ще запушим. И да, благодаря, че гледах този първи епизод. Надявам се да ви е харесал. И до следващия клип.